Здравейте на всички. Къде ми е Няма да го, да това. Да, се вижда там от другата страна. Трагедия. Положението, е много понеделнишко. тук сме с 13-я, обзор на 13-я кръг на българското първенство, който трябваше да е горе да успокоен кръг, но тук там имаше някакви изненада. почваме веднага с резултатите. Раковски нефтохимик, 3-1 за нефтохимик. Един гем успя да вземе Раковски. Добрич, Дея, а, Спорт, 0 на 3. Беро е Черноморе, 3 на 0. ЦСК, Хебър 3 на 0. А, Марек Монтана 1 на 3 и Левски а, Пирин Разлог 3 на 2. Виждаме класирането. А, Дея с 35 точки са първи. Левски веднага след загубена точка на 30 точки. После групичката от три отбора, които са Нефтохимите, ЦСКА и Монтана. Беро е малко по-назад. Хебари, Черно море. Пирин на 13, Марек на 12. Добрич 11 точки. Ираковски последни, последни само с 3 точки. Връщаме се на лайф. Почваме с Пирин Левски, който беше телевизионния матч. Всички матчове беха в неделя, така че беше малко да, трудно да, да може да се фокусираме върху всички матчове по-отделно така. Ми, не знам, 3 на 2 за Левски, странен матч. Странен матч до, до някъде. Очаквах при 2 на 0 за Левски, очаквах матча малко по- така, да се да отиде на назад. Ти? Силни първи два гейма. М лошото е, че след това дали от отпускане, дали че пирин почнаха да играят доста по-добре. по добре и малко и много ги притиснаха и успяха да докарат реално мача до тайбрек. Да, Въпреки нали, липсата на, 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 Гоцев. на, Гоцев. не мисля, че реално това беше причината да, да се стигне до, до тайбрек. Сега със сигурност а, Мони го няма. Да, също и него. Единственото, което мога да кажа от мача, че според мен а, Палев трябва да играе като Палев, не като Николов, защото според мен е в, две, три, в няколко ситуации малко а, опита се да има този стил, който е на Николов. Палев а, за мен е разпредител, който си има неговите качества и не трябва някой път малко така да, да форцира, да напъва играта. Той си .е. има неговите качества и според мен това нещо малко от Желязков трябва да дойде да, малко в някои неща да го подреди, особено за някои топки. За... Не е срамно за, да, да, дигнеш някоя на по-удобната страна. Това го прави и с и да. на, на много високо ниво. Така че аз само това бих казал като анализ. Иначе браво на Алексов, Наков знаеме. Алексов този път помогна изключително много на четири. Говорихме за миналия мач, че път четворките на, на разлог трябва да помогнат малко повече в атака. Браво момчета, защото взеха една, а, една, важна точка след слабия славия марш срещу нефтохимик. Да, и реално, може би за, за първи матч, според мен, двете четворки на Разок играят доста прилично и помогнаха на, на Мариан Наков да, да изнасят атаката заедна, не топът път, само Мариан. Да, който... Манчев, и Манчев ми хареса, защото той е малко насаден, да, да, лескар, но да, да. има си сигур... го малко, искаше да се покаже. Хубаво игра, момчето. чето. Така че... Не, стана, стана матч. Стана още мач. е, че в, в Тайберека разок доста почеха да грешат още от самото начало и отделно и Венятов, като, стана на, като застана на сервис, резултата вече беше 7 на 2 и малко и много на разок им беше доста трудно да ги догонат. И да, но, но пак, пак за Катранджив това е много хубава реакция на отбора за следващите матчове, да дойде да вземеш точка на Левски в, в София не е лесно за всеки отбор, така че само плюсове да, но, да, да видим този облик и също саперници, където могат да, да направят повече, особено в къщи, това къде си да. говорихме. Сега минаваме на Добрич а, Дея. 0 на 3 а, за Дея. Очакван резултат. А, а, бих казал, доста, доста ротации от на къде до а, в, а, в, а, в матча. А, Учков а, почна от пейката, после влезна. А, играха горе-долу добре всички. Връщането на Николай Иванов а, в Добрич помогна малко. Сари заби доста топки с с добър процент, но, но няма разликата в отборите е изключително голяма. Видяхме проценти, силни проценти горе долу на всички състезатели, Затова Жор за това Жоро Бартов най-вероятно за MVP-то, така че, матч, който мина доста гладко, защото разликата беше. Освен последния гейм, който беха, да. можеше да, да, да направят нещо добрич, но Очаквана победа. Да, и хубавото е, че където за втори матч подред могат да, да ползват абсолютно целия си отбор, малко ли много да ги. да, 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 да са готови реално. Всички и Закари, аз бих искал да го видя малко повече това момче, Закари, защото сега ние такива съсатели с такъв ръст малко сме... Не, имали сме де, но бих искал да, да не го ползват само за бокада. Сега този матч имаше горе-долу не чак толкова високи проценти в атака, но... Момче, което може да покаже нещо повече. Може да е... Защото сега Учков, според мен, е, сега трябва горе-долу леко да го замръзат и да го отмръзат за плей <рък> за, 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 за цялата енергия да, да е там. А, и ще видиме. Сега Добрич продължава да се бори, но със сигурност съперника е той е тегъв за затех. Да, и докато не намерят някакви по-добри финанси. Да, това за финанси да сме говорили, но според мен е, гледат този... Са, плюс е за добре, че не рискува да изпадне, нали? да. защото Раковски е с голяма разлика в точките, но ще видим следващото. Е и реално вече от следващия сезон да мислим. да, мисля е, да днес, се но... мисли как, как, ще, как ще върви проекта в бъдеще. Минаваме на според мен е голямата изненада за този кръг, който е Берое Черно море. Аз не очаквах 3-0 за Берое. Еми да, реално както си говорихме и преди малко, че особено като погледнем първия матч, Черно море биха в къщи 3 2, беше доста завързан матч, но Берое в този матч доста доминираха и успяха да, да спечелят 3 0, което наистина беше голяма изненада. Естествено, отново Спас Байрев а, над всичките. Хубавото е, че и Руси Желев в този матч а, игра доста добре. Видиме тук, че а, определено, ако видим класирането този матч, а, а, голямото значение на този матч, защото реално Бероя сега се откъсна малко от, от Хебари и от Черноморе. А, според мен този беше един от тея матчове, които аз мислих, че Черноморе ще направят нещо повече да... А, така да, да натиснат а, даже съперниците над а, Бероя. Но тези амплидути в, в играта, според мен, а, още трябва от Планен Христов малко да бъдат изчистени. Да, и по принцип играха доста слабичко. Нямаше нито един с а, двуцифрен актив от към точки 34% отборно в атака. Реално с такава игра. Труд, а... Трудно може да вземеш точки. В България, където иде. Абсолютно. Да, минаваме сега на ЦСК Хебър. 3 на 0 категорично за ЦСК. Великов MVP е едно от мочета от школата на ЦСК, който миналата година претърпя много тежка контузия и се върна. Знаеме, че Сашо Попов има 28 четворки. И реално. има... Рът... Изима... Важното да има четворки. Аз, нали, като важното да има четворки. това е важното. А, uh, Хорги Гарсия uh, влезне, влезна добре, защото имаше спекулации, ще, ще напуска uh, клуба, но сега виждаме, че още е в, в ЦСК и мога да кажем, че има изключително много състезатели, даже с различни качества на 4 uh, Сашо Попов. Uh, Хебър с 28-26% в, в атака. Трудно. Не е този матч. Браво на Симеонов, в който знаеме, че той е без заплата в Хебър, а, да за да мога да помогне на Куба, който го взе преди да голямата криза. За, за, за съжаление, не отида с Модена с Джулиани. Да. <съща> нямаше как, но в мача си. Протече както си както трябваше. Много малко мога да кажем за играта на Хебър в тази ситуация. Показах, кой игра миналия, миналия кръг, но този път ситуацията се видя разликата в отборите. И ще видим, Мецес, как ще продължи нали, в този. Диви, бих казал, че в следващата месец ще бъдат много диви, защото наистина, наистина може да се пробърна абсолютно всичко. Защото сега, например, Нефтохимик има по-лесен календар, последните мачове са много трудни, има други, които сега имат по-лесни мачове, после накрая по-трудни -по сега накрая, така че ще е много интересно а, да видим. И минаваме на един матч, който какво да ти кажа? Раковски нефтохимик, какво да кажем? Б беше малко изненаващо, че че взеха Раковски гейм на, на Луко. Да. Но предвид а, домакинското предимство, може би това е изиграло малко... Да, четвърти гейм, малко, нали, ротацията на хората можеше да... А, а, бранко не игра, титуляр а, Жорото Петров игра. А, не знам... А... Да почнем от думите на Мартин Стоев. Трябва да, да видя на кого трябва да. да разчитам. Имам чувство, че сега в момента медиите всички се канализират върху него, защото малко той то, е... Това му е шесто интервю за три дни. Т той е дал да, повече да. интервю от а, Наско последните 4 години. А, така че то, ня... то няма лошо от това. Да? Да. То е окей, okay, но според мен а, това го... Май... Мисля, че го прави малко като стратегия. Малко да да дигне хайпа, да дигне малко с атерите, да усетат а, а, тази отговорност, която трябва да имат. сигурност става отговорност, защото а, говори сме за нефтохимик, който за мен лично е Ростера, който е един, ако не е най силният от най-силните в България. След купата трябва да реагират, смеята на треньора. Но не знам, независимо с кой играеш, аз не виждам дали е нормално да загубиш гем също ръковски. При положение, че и първия гейм го взимаш на 8. Първия гейм го взимаш на 8, да. Но и... да кажем, че що го е нормално при положение, че са воли 2-0, малко е много да даде почивка на някои стезатели. Ето, примерно, Георги Петров а, е хубаво, че е играл на мястото на, на, Бранко. Малко ли много след контузията да мога да, да се върне, със сигурност би могъл доста да помогне, особено в посрещане, да, да. Че, което го е показал през годините. Е, според мен той, ако, ако е добре на 100% физически, той мога да помогне в атака защото е съсата, който е с а, опит, играл е в а, големи шампионати, така че опците са много. Опците са много а, за Мартин Стоев. Така че ще видим по-натам. Важното е. За съжаление, интересно е, че, например, ето, може. Раковски не мисла, но некои топ отбори да загубат един гемче, да загубат една точица, която може накрая да натежи, когато трябва да се да види кой ще играе вкъщи, да. например а, четвърто, пето, може да натежи. И сега минаваме на последния матч на а, Марек Монтана. 3-1 за Монтана в, а, в Дупница. Реално Монтана, гемовете, които ги взе категорично. А, странното, че Цветанов, който е четворка игра диагонал, беше много натоварен. А, 43 топки за, за 4 гема, изключително много. Верно, топля реализатор, но не, не в неговата роля, да кажем. Да, но след а, напускането на Дучев, най-вероятно той ще е този, който ще бъде натоварен най-много, заедно с а, Мартин Семенов. Да, с... А, това ще а, а, Браво на Душков MVP. А, рядко става MVP и централния, да. но а, беше важно, важно Монтана да реагира в една срещу а, след загубата с ЦСК, която беше доста от игрово гледна точка, доста на ниско ниво. Вълчинов се върна и а, се върна на доста високо ниво. Знаеме, че той горе-долу, някой път, той е точно барометър, като отбора върви. И, да кажем, и завръщането на гонце в а... Дупница. Дупница, малко... А... Той, знаеме, че оттам, така че със сигурност се повлияло нали, играта малко да върви малко по-добре. Добре. Добре. А, реално, този кръг какво да кажем, резултатите горе-долу са очаквани резултати. Нямаше големи дербита. Да. Нямаше големи дербита, но... Че е на, на Лески и Пирин, но... Да, Лески и Пирин, който... Та то стана дерби, според мен най-вече е благодарение на малко... С... Левски малко се окесиха в а, някаква ситуация. Но знаеме, че отбора на Левски е млад и когато и липса Гоцев, който е малко по-лидър, от тази гледна точка да държи малко по спотен отбора, може да се случат, а, тези амплитуди. Ще трябва да преживеят лисата нали, на, на Николов а, за този месец, ако не е нещо повече, но очакваме дербитата, защото а, това е малко като в NBA преди All-Star Game и след All-Star Game. Аз, за, за мен това, а, което се случва горе-долу във всичките шампионати преди купата и след купата. И затова, затова, както в италянското първенство, така и в а, българското, мисля, че от сега нататъка фокус е само един и а, почва едно като мини шампионат. Колко а, видяхме, че много отбори а, се разделиха с някои състезатели, така че тези, които се борят много ясно за топ позициите, не са променили, даже гледат да привлекоха силни състезатели, другите отбори гледат да да влезнат в осмицата, но според мен е много отбори и ако станат 9 или 10, няма да е кой знае каква драма. Знаеме, че ако някои отбори да не плащат а, транспорт и работи, може на края на сезона малко да, да дръпнат търчната. Надяваме се, не се случва, но се е случвало в миналото, така че сме длъжни да го кажеме. Не ни плаща никой от отборите, но <сълт> <сълт> да го кажеме. Така че. Много ви благодарим, че е, ни гледахте. Е, и до скоро, до следващия. До следващия 14. ти кръх... обзори. За следващите обзори.